На коленките по принцип се използват при мекотъканни травми. Това означава, че те не могат да бъдат използвани при счупвания, фрактури. Там се използват съответно доста по-твърди шини, които имобилизират крака изцяло. На коленката като средство има за цел да стабилизира ставата и да подпомогне движението. Как да изберем на коленка спрямо проблемът, който имаме? Наистина на коленките са класифицирани така, че да въздействат върху различни тип проблеми. Аз ще се опитам да поговоря малко по-общо за тях, така че всеки от вас да може да се ориентира към какъв тип на коленка да се насочи. Ще започнем от най-лекия тип на коленки. В каталога на Ортотех това се нарича Patella Brace Comfort. Изглежда по този начин. Такъв тип на коленки са една препаска, която минава през коляното, като при всички от тях има силиконово рингче по този начин, в което капачката попада върху него, така че силиконовия линк да натисне пателарното сухожилие. Действието на тази наколенка е следното: като закрепим на коленката и лепенката ни мине през катарамата, се получава натиск под капачката в основата на пателарното сухожилие. Този натиск пренася точката на дърпане и съответно лоста на действие се променя и се щади завалното място на пателарното сухожилие, където обикновено е по-голямата болка. Такъв тип на коленка се използва обикновено при пренатоварване, спортове или активности, свързани с голямо натоварване на колянна става, бягане, скачане, селскостопанска работа и друг тип такива активности, както и при деца при много усилен растеж. Така че това е първият тип на коленка, който се използва. Следващия тип на коленка, който ние имаме, това е на коленката Комфорт. Тя има за цел да направи една лека стабилизация на ставата, отворена на коленка, която успявате да разгърнете така като пеперуда. Много е удобна, защото успява да се постави върху много видове типове крака, като дори подбелицата да ви е доста голяма или бедрото да е доста голямо, разтегливостта на материала успява да се моделира по такъв начин, че да стане добре. Такъв тип на коленки като тази имат за цел лека стабилизация. Става въпрос за леки травми и разтежения и болки в областта на коляното, като разчитаме на основната стабилизация на плътта или на текстила, който компресира.